Средствата за спешен ремонт на читалищния покрив в размер на над 103 000 лева бяха отпуснати от Министерски съвет през ноември миналата година и преведени на общината месец по-късно. Масурски припомни, че още тогава е помолил общинската администрация да не се бавят с процедурите по обществените поръчки. Ако за други процедури бавенето на работата е допустимо, то за покрива на читалището това е фатално. Дори и днес се притеснявам дали тежкият сняг няма да го срочи. Читалището кандидатства преди 5 години с проект за цялостна реконструкция и саниране, който с времето обаче пропадна, според архитект Боян Коларов. Изготвеният тогава проект за ремонт на покрива е остарял. Аз не бих разчитал на този проект за дървен покрив, защото смятам, че за тези 5 години той по-скоро е увреден много повече, отколкото проекта визира. Бих поръчал нов проект. Оказва се, че и проектантският екип не е получил парите си, въпреки че Общински съвет отпусна 47 000 лева на читалището именно за това. Сега ще трябва този дълг да се изплати с отпуснатите от Министерски съвет средства. Какво може да се направи с остатъка, ще решат съветниците от Постоянната комисия по устройство на територията в извънредно заседание.